Нидерландия отбелязва своя национален ден на лалето с обичайното раздаване на цветя. В центъра на столицата Амстердам стотици местни туристи си взеха лалета, които да засадят или да подарят на свой близък. Празникът няма точна дата и винаги се отбелязва в последната събота на януари. Цветя в различни нюанси украсиха Амстердам, който отбеляза Националния ден на лалето. Местни туристи се отправиха към центъра на града и създадоха букети в бяло, червено, розово и жълто. Всички близо 200 000 лалета може да бъдат засадени навън или в саксия според вкуса на техните притежатели. Най-нетърпеливите се подредиха на опашка още преди раздаването на цветята да започне. Много е хубаво. Страхотно е усещането да можеш да си вземеш цвета от тук. Това е чудесен начин да промотираш туризма. Малко е претъпкано, но е хубаво. Участвам за първи път. Въпреки голямата почит, не лалето, а маргаритката стана национално цвете на Нидерландия след гласуване миналата година. В него се включиха над 50 000 души, но сред възможните опции изобщо нямаше лале, защото не расте в дивата природа и вече е символ на Турция и Унгария. В същото време, според специалисти, маргаритката не може да вирее толкова лесно в Нидерландия, защото няма достатъчно подходящи условия.